Вирусът Зика е един трансмисивен вирус, пренасящ се от комари, в случая те са неговия вектор, който е от семейството на така малко по-познатия, може би за публиката, денга вирус. Най-често векторите са така наречените Aedes albopictus, който е познат като азиатския тигров комар, и Aedes aegypti. Те са разпространени почти повсеместно, но най-големи популации тези комари имат в Латинска Америка, в Азия и някои части от Африка. Тези комари са така наречените хралупести комари. Това не са комари, които можем да срещнем в открити водоизточници, да речем ни чисти езера и те да се размножават в центъра на езерото. Това са комари, които намират изключително подходящи места за размножаване, там където има много битови боклуци, битови замърсявания от сорта на пластмасови бутилки, кенчета, автомобилни гуми захвърлени. Тоест, там където имаме повече човешка намеса, там където урбанизацията напредва, там започва да настъпва и популацията на тези комари. Втория начин, по-рядък начин е чрез кръвопреливане, когато от болен човек се прелее кръв на здрав. Вече дори в страните, където Зика е разпространена, се пишат от техните здравни служби специфични протоколи, които подготвят проследяването, изследването на всяка кръв за наличие на антитела срещу Зика вирус. И третият начин, който вече предполагаше се, че е възможен, вече е съобщен първия случай от здравната служба на Тексас, е за предаване по полов път. Симптоматиката, която причиняват, ние сме свикнали да я наричаме грипоподобна симптоматика. Повишава се температурата, появяват се главоболие, отпадналост, силни мускулни болки, появяват се обриви, които бързо сменят местоположението си. Това са най-характерните симптоми, които обаче са неспецифични. Те могат да се срещнат при много други вирусни заболявания. Случаи на смърт от Зика вирус при здрави хора, които нямат някакво подлежащо заболяване, не са регистрирани. Пресилено е да говорим за такива неща. Този вирус, при положение, че 90% от хората, които са заразени с него, нямат никаква клинична симптоматика, даже над 90%, говори, че имунната система се справя отлично с него. И категорично е малко преувеличена медийната истерия, медийния шум около него. Вирусът е притеснителен за бременните жени и по-скоро за техния плод, защото са много тежки, понякога несъвместими с живота, малформациите на централна нервна система, които причинява така наречената микроцефалия. Микроцефалията буквално означава малка глава. Това са бебета, които се раждат с несъразмерно малки глави, имат много тежки остатъчни явления, като ментални и физически дефицити заради калцификати, които се получават в и без това малкото по обем сивомозъчно вещество. Доста време се смяташе, че тигровия комар в България не се среща, но през 2014 един биолог, Биков, успя да открие съвсем случайно тигрови комари в района на Созопол и няколко месеца по-късно се оказа, че те са доста разпространени по цялото ни Южно Черноморие. Другото важно нещо, което трябва да се знае за вируса Зика, е, че по подобие на ХИВ вируса, макар да нямат нищо общо помежду си от вирусологична гледна точка като происход, не може да се предаде от ежедневните ни битови контакти, да речем целувка, прегръдка, използване на общи прибори и така нататък, здрависване. Една от причините толкова много да започне да се
разпространява вируса Зика, е свързана с напоследък зачестилата търговия с бамбук, един специфичен азиатски бамбук, в кухините на който отлично се развиват тигровите комари. Той се използва обикновено в цветарството като така, по-екзотично растение, дори и някои напоследък алтернативната медицина за някои свои методи използва някакви екстракти от този бамбук. Преноса на този бамбук, особено когато става с самолет, т.е. става сравнително бързо, би могъл да пренесе и вече заразени комари в територии, където Зика я няма. Категорично при докосване на бамбук или цветя, донесени от този район, няма никакъв риск.